чадъри и шезлонги и един вид да ги превръща в частни плажове, т.е. да ги предлага срещу консумация в заведение или само за гости на даден хотел. Това са и трите акта, които ние съвместно съставихме. Ще следим и за друга нелоялна практика да се предлагат задължително комплект, тъй като всеки един потребител може да избере какво да ползва. Дали чадър, дали шезлонг, дали двете заедно, дали маса, дали шелтер. Целта на проверките е превенция, посочи Бранислава Недялкова от Комисията за защита на потребителите и отбеляза, че сред констатираните нарушения има и сериозни. Две от нарушенията са съществени на заведения за хранене и развлечение разположени на плажната ивица. Няма категоризация. Те работят без валидна категоризация или открита процедура за категоризиране на обектите. Проверките ще продължат през целия сезон, увериха от КЗП и Министерството на туризма. От Бургас, Александър Маркарян. Православната църква чества паметта на апостолите Петър и Павел, наречени вселенски учители на християните. Богословът Петър Пенев обясни как са свързани двамата апостоли. Не са имали почти нищо